Здравейте, приятели на Библията! Днешната тема от утрените четива е: нека образецът бъде винаги пред погледа ви. От 2 Коринтияни, 4 глава, 16 стих, Бог ни казва това. Затова ние не се обезсърчаваме, но ако и да тлее външният наш човек, пак вътрешният всеки ден се подновява. В интелекта е скрита добродетелна сила, ако той е оформен според Христовия ум и направляван от Божия дух. Но само интелекта не е достатъчен, за да ни направи годни за небето или да постигнем божествения стандарт. За да бъде човек отново, което Бог иска от него, той трябва да има чист и благороден характер. Правото, което всеки има да твърди, че е човек и личност, се определя от начина, по който той си служи със своя интелект. Преди такава личност да бъде призната за съработник на Бога, тя трябва да се откаже от самонадеяността, която има много претенции, но дава твърде малко. Хората нямат право да считат, че съществуват ограничения по отношение на техните усилия да представят Божията правда и любов в делото за спасяване на души. Помислете дали някога Христос се умори да спасява. Дали има такъв момент от живота му, в който Той да си отдава себеотрицанието, отдръпва и самопожертвователността. Когато Христовите членове внедряват в живота си Христовото себеотрицание, когато заработят с постоянството, с което Той работеше, тогава те няма да имат нито времето, нито намерението да затъмнят светлината на любовта в своя личен живот. Трябва непрекъснато да бдим, да работим и да се молим, като никога не оставаме личното аз да ни завладее. Трябва винаги да сме готови, чрез бдителност и молитва, да застанем и да действаме в пълно послушание спрямо заповедите на Учителя. Навсякъде, където виждаме работа, която трябва да се свърши, ние трябва да я поемем и да я свършим, като непрекъснато гледаме на Исус. Моля ви се, в Христа, бдете и молете се през годината, в която току-що сме навлезли. Направете така, че да възпирате всички сурови и груби думи. Решете в себе си да не изричате неща, които биха хвърлили сянка върху други. Непрекъснато се питайте дали хората край вас са благодарни за вашите усилия да бъдете себеотрицателни. Отворете прозорците на душата към небето, мислете за Христа и непрекъснато вършете Неговата воля. Сатана ще използва всяко възможно средство, за да ви направи подобни на себе си, да ви откъсне от Спасителя, който даде живота си за вас. Злите ангели ще се домогват към пълното владеене на вашия живот и ако не сте облечени в пълното Божие всеоръжие, тогава ще бъдете победени. Решете дали ще бъдете по волята на Сатана или ще сключите завет, че никога няма да изричате невъздържани думи и няма да бъдете с невъздържан дух. Нека божественият образец бъде винаги пред погледа ви. Това предупреждение е дадено не случайно от апостола. Всеки от нас трябва да почувства този дълг и да застане твърдо на поста си в защита на личността си, защото в противен случай тъмните вражески сили, които воюват непрекъснато против нас, ще постигнат успех, като ни подведат да говорим и вършим онова, което е угодно за тях и противно на Бога. Благословена нова седмица, приятели! Бог да бъде с вас и да ви пази от всичко зло. Амин.